Скорпион. През първата половина на юни ще видите много ясно кой стои до вас и кой ви държи в зависимост. Около 3-4 юни внимавайте да не идеализирате човек или ситуация, само защото много искате да вярвате в нея. В любовта не позволявайте на страха, ревността или нуждата от контрол да говорят вместо вас. Около 9-10 юни може да има труден разговор с партньор, клиент или важен за вас човек, но точно този разговор може да се превърне в шанс. Тогава ще видите на кого реално можете да разчитате. От 11 до 15 юни е време да се освободите от стар модел, страх или зависимост, които вече ви изтощават. Не контролирайте всичко. Освободете място за истинската подкрепа. Вълшебната дума за Скорпион е: привличам съюзници. Напишете я в коментарите, за да я активирате. Гледайте цялата прогноза в свързаното видео, защото там ви обяснявам подробно какво ви очаква в работата, любов, здраве и пари. В края на голямото видео има специален планетарен ритуал за периода от 1 до 15 юни. Очаквайте ме скоро на живо с мощни мастерски ритуали, които нямат нищо общо с ритуалите от хороскопа. Абонирайте се, за да не ги пропуснете.